Днеска ще се возиме на това чудо. И в това се возиме. Тя ти е да. Всичко е с руски машини, краси. Да. Там гората е трудно за друго. Гората за европейската не е добро. Уня като знае крака му се подскача. От педалите. Да. Това е явно място на девойка. Тук в гората са паркирали колите. На полянката с теменушките. После ще се гърми и топчето. Сега и пресно, и во веки веков, амин. Субот и праник, тръба Твой Господ, се упокой, сокрай во блажено и жизни. Яжу Тебе човек, Отче, слава Отцу и Сину и Святому Духу, Ти си Бог. Слава Тебе, Христе Бог, Той наш, слава Тебе, слава Отца и Сина, Истия Дух, Сайгените, и во веки веков, амин. Христос, Христе Бог наш. Кажи ми, сестра, де е Караджа, де е моята вярна дружина? Evo ponosan sam. Се снимам. Evo sad da nema nikoj. Ej, ej! Огромна, бе! Огромна, бе! Ето я вижда се магистрала Хемус. Там излизаме от Витиня. А къде е тунела? Его там Витиня. Там, насам. Тук са най-високите мостове. Тук е най-високият топли дол. Насам. Надясно. Там пекат кебабчета и кюфтета. Вари се и чорбат. Жените режат зеленчуците за чорбата. Ето е и нашата маса, където сме седнали. Станка вече е нарязала салатата. И сме вече на водка. На здраве. Ти взели ми бира? Не, вътре не. Тук връщай на масата.
Маца, дръж черпака на милиони. Така сега ще му върши нещо полезно, нали така? Вървиш ли казания в отка? Нима съм ти казал, тук мишки да нема. Има от всичко, ама има по-стичко. Да се върна един път на дълба, ще има горе по-малко. Черпак. Не, другия. Ще върне веднага. Тя май готова, да. Викам, кой отъм, че поставите на котката? Колко лъжици? Нали работата? Парите, да, браво. Sosma karaşıma için kusuz mamomreş Doste vreme ma için koyi za mene Došte vreme majčinko i za mene I Продължихте нашия празник. Искам да благодаря на всички жители на селото, на ловната дружина на Лилко и на всички, които помогнаха за този празник. Искам кратка програма днес ще бъде. Ще ви представя гайдарите от Смолян и Веско Павлов. Те ще участват. Добър ден, скъпи гости на празника Гайдушка песен. Днес за вашето добро настроение ще се погрижи младият, но вече известен гайдар Стоян Янев и моя милост Даниел Карасенов. Приятни мигове от нас! Излел
Елохай дотин, хай дотин, Yerke saciye. И сега една емблематична песен. Малеле стара майчинко, на здраве! Малеле стара майчинко, мен мое бома канила. Нема ни майка, ни Боба. Рипни калинке да тропнеме, да запукат душманене, да запукат душманене, еми мојне, еми твојне, да запукат душманене, еми мојне, еми твојне. Пет коле капитанine, пет коле командирine, јалај са петко остави од званака пусто гајдоство. Мајчоле, стара мајчоле, јас сам си чиче проводил, јас сам си чиче проводил, Стамбула града голема. Благодарим от сърце. Хайде повикна се турският паша, на Гюрище. Хайде видете и я доведете Райна Поп Георгиева. Морејтиле, славејтиле, ја Milena mu govori, ostojane moj stopane, ni to sitna rosa zarosila, ni to sitni doždove. Моите сълзи по лице ти капят от човешки неправди. Благодаря.
Хайде всички на хорото! Китна премяна, румена засмяна, момче я харе.